Имаме лъжица, с лъжица бъркам, докато се сгъсти. Единия пакет го изсипваме. Знам, че няма да стигне без това. Може 2 пакета, може 3 пакета до 10 умеси. Ай, така е. Някои жени направо бъркат с ръката, аз не обичам да се цапам. Чага нагъсне и тогава. Сега ще видиш как. То къмто му е майката, то месенто не вар да го замесиш. То къмто му е майката. Умалява кръста, това е здрав кръст да имаш наведено. Да му е седнало да се точи, ма не стават коритите, и пробвала съм. То на ювката може, тя му ходи бела да е, не е като баницата. Айде другия пакет. Нещо си обикновено тесто за токане. Нито меко, нито много кораво. То това е проблема, да разбереш кога да спреш да слагаш брашно. Да. Като кажат брашно колкото поеме. То нали, докато е рядко, колкото поеме, Да. ти вече по-малко, все по-малко слагаш. То изведнъж не може. Всичкото го изсипиш и... Да. Ако и в нощова, както едно време мами не месеха хляб, дървено корито, деца казвам, по-нашенски нощова, и тя широка, удобна, дълга, тя си отсява предварително брашното в самата нощова. Много. Моята майка месеше лека пръст по 7 хляба. Бяхме 5 човек. Тя през 2 дена месеше по 7 хляба, е такива големи кръгли хлябови. Вкусен с подмесен квас от вечерта. Голяма работа, само хляб да идеш. Къде е то хляб да идеш. И нали ти казвам, че в нощовата тя вече като си изсипи тази течност, то брашното пазя там като бряг дет. И тя си я поема с ръката там. Тя с ръка си го меси за предната, както мене, припасана, поема брашно, и меси, приема, и то си казва вече. Колкото по-остава гъсто, по-малко, тя почва 2 ръце вече да го меси. Обръща тестото, тъй като гледам някакъв път по телевизора, какво първо месят брашното, тестото, че го блъскат от зеле. О, Боже, смешно ми. Колко хляб, майка ми е такъв куп. Ето колко де имала тази сила, слаба жена. И не само моята майка, всички жени в село така бяха. Ето едно време по много деца бяхме вкъщи. Имаше и по 9 деца. Си идеше, браче, комати хляб. Къде има манджа всеки път? Не хляб. Хляб и олио на филийта, или само соли ляп, пиперлива. Хляба се редеше много хубаво. На селската фурна или ако имаш пеш в къщи. Така бях. Ето, то все повече нагъснява. 2 пакета отидаха, значи няма да стигне 2. Ще отворим третия. Все по-малко ще слагам, докато настеля на масата, ще го меся. Да стане по-твърдо. Цял ден ще го да точим вече. Ча да си взема другия пакет.